Знаете ли, че домашната автоматизация има дълга и интересна история, която започва преди десетилетия? Да, и аз не го вярвах. Много хора смятат, че домашната автоматизация е сравнително ново явление, но всъщност тя е в развитие от десетилетия. През 1975 година се създава първата мрежова технология за домашна автоматизация. Баща ми е роден тогава. През 80-те технологиите стават по-достъпни и започват да се използват за управление на осветление и отопление. А през 90-те възходът на компютърните технологии води до по-усъвършенствани системи за умни домове. През 2000-те развитието на интернет и мобилните устройства позволява контрол на домове от разстояние. От 2010 насам има масово разпространение на смарт устройства и интеграция с гласови асистенти като Amazon Alexa и Google Асистент. Днес домашната автоматизация включва всичко от управлението на осветлението и отоплението до системи за сигурност и развлечения. Умните домове стават все по-интелигентни и могат да адаптират средата според нуждите и предпочитанията на обитателите. Ние сме тук, за да ви помогнем да направите следващата стъпка към бъдещето на домашния комфорт и ефективност. Последите за още.